Здравейте хора, аз съм Хираде и тук е един пич да BG Gamer 777, който той направи табелките, не знам защо се е кръстил пак. Защото явно е. Виждате го чисто гол. Така, значи това е нашата кандидатура за Darkcraft, както казах. Или не съм го казал, не знам. Аз съм на 14, то е на... 13. Добре. Фук, падна. Секунда да се ударя една полушанка. Да виждам. ФТЛ. Той има въшки, бе. Добре, значи. От известно време спорим за някои неща. Кандидатурата ни относно е това. Преди да започнете да ни обвинявате или да викате, че мапа е теглен и така нататък, имаме снимки от самото започване на тази сграда. И аз съм нахален и ще представя набързо, той е Village Shop. Да, виждате колко е прост моделът. Само не знам защо не се спомва целени като ви сложим, а това е Village къщата. Да, кандидатурата е правена близо 2 дена. Домързяме мене, защото аз го правих тея. И ме домързя да напълним и двамата като целия терен. Така че, ако трябва, кажи, ще го направим. И да преминаваме към главното. Тук има две разни... Кажи отвънка от всякъде. Тук. Нека да минем така. Брат, върча се околото и голямото ти произведение. Що трябваш да правиш новите такива големи? Добре, така, да влизаме вътре. Това е един червен... Заповядайте! Това какво е? Килимец. Заповядай, моля. На нищо не ми трябва. Значи пропуска. Не ми трябва. Фонтан. Ама някакъв да е. Ами с дупка вътре. Така. Тук някаква столчета с маси. Enchanting room. Аха. Рандом простоти. Така пак така. Уж библиотека, така го кажа. Ама уж. С изглед към хубавата градинка. За хляб или пшеница. Секунда, ще ударя една пошка. Че света е пелнат и става мазаница. Така, ето тук. Така, тук не сме го обзавеждали поради причината, че голяма къща. Просто някакви думи как да я обзаведем. Това е една проста ресон системка, която всеки може да се досети. Да. Той система ли? Не. Той е просто 4 ресон с един червенокаменен факт. Добре, както и да е. Значи, това е спалнята. С изглед към това е голия. Да. Аз пия от тука, той спи от вътрешната страна. Не съм гей. Да. Знам. Ти си повече от гей. Добре, тук уж отворен е прозорец по негова идея. Това ще го спомена. И една супер огромна оградка. Супер огромна оградка, ще да кажа. С изменение. Супер малката тераска. Чераса. Терас. Давай чераса. Терас. Стената е... Стената... За стената. Добре, айде. За стената ни бе помогнато от друго лице, което няма да му споменаваме. Ето. Да му го заколите. Моля? Да му го заколят. Стал, влей, шугуваме се. Това не е нашата кандидатура. Ето това е нашата кандидатура. Кое бе?
Дървената ни постройка. Дърт, глупако. Да. Ти беше за базик. Да, знам. Еми, кажи какво искаш да се промени, ако не ни одобряваш, ще се помъчим да го направим. Както аз съм на 14, той на 13. Благодаря, че гледахте това клипче на всички. Напишете Да спомена голямото кандидатурата. Не, брат, също и малкото. Да, значи насладете се на снимките от правенето на това, на тази постройка. Стига той да ми прати неговите снимки и аз да смеся моите, да подберем. И ако не ме е домързал, ще го направя. Благодаря, че гледахте, абонирайте се, дайте положителен вод, напишете коментар. И така ние ще разберем дали искате мапа да сложи задално. И чао!